Значи, аз съм казвам Миляна Илиева от танцова компания Балкани, показвам пайдушко хоро, което е музикален размер 5/8 с второ удължено време. Брои се раз, два, раз, два. Танца се състои от 10 такта, което означава, че трябва да проброя 10 пъти раз, два, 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 три, два и така нататък. Обяснявам цялото хоро. Хвата е за ръце, но няма да показвам отначало ръцете, първо показвам стъпки. Имам 3 пайдушки вляво с десния крак пред левия, което означава леко изнасям десния крак вдясно и отивам пред левия. Раз, два. Това ми е една пайдушка. Това движение се нарича пайдушка. Защо се нарича пайдушка? Защото не отивам директно, а правя леко заличане на крака. Така, имам 3 пайдушки вляво. Имам раз, два, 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 три, два. До тук е ясно? Раз, два, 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 три, два. Кой крак е свободен? 10. Имам подскок, стъпка, с смяна ляв, десен, ляв на место, което означава четвърти и пети такт. Четвърти, пети. Значи, четвърти два, пети два. Сега да свършим четирите такта. Пете, започвам. И раз, два, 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 три, два, четири, два, пет, два. И сега на 6, два, пак имам прескок, само че не пайдушка, така с заричане, а направо отпред. 6, 2. Айде всички заедно само това. И 6, 2. И сега в начало 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2. Остават ни колко такта да промени танца? 4. Общо са 10 такта. И сега стъпка подскок до 10 крак, до 10, само че тялото се обръща надясно. Значи, това е красотата на този танц. Той е от Северняшка етнографска област и има движение също на ръце, но след това ще покажа и на ръце. И последните 4 такта са ляв, десен, десен, ляв, ляв, десен, десен, ляв, ляв, десен. И пак започвам от начало. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2. Кой крак остава? Десно. И пак започвам. Така, сега го показвам и с ръце, което е раз, два, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2.